Боже мой! Боже мой! Къде са тия някогашни машинисти, механици, помощници и барсачи на локомотиви? Някога хората се срамуваха да застанат до локомотива, а сега всеки си мисли, че е по-умен от машината. Гадове такива! Светотаци! Мръсници! Подлизурки! По принцип движението на влакове моментално трябва да се спре. Какви са тези днешни машинисти, бе? Това са някакви файтонджии, а не машинисти. На тях един болт не бива да им се дава в ръцете. А той вече борави с регулатора. Ще ми боравиш ти с... регулатор ще ми боравиш! Аз на времето да усетя, че нещо чуждо трака в машината по време на движение. Без да мърдам, само с върха на нокътя си усещам какво става и още при първата спирка с устни ще открия дефекта. Ще го излижа, ще го измуча, с кръвта си ще го смажа и пак няма да тръгна с лепешката. А той е тук, си мисли, че от нивата ламбър-ламбър на локомотив може да се качи. Ало! Я иди вкъщи и най-напред си изми мутрата и се погледни в огледало и тогава се докосвай до локомотива! Сега Захар Павлович съжаляваше повече машините, отколкото хората. И дори в депото на четири очи разговаряше с локомотива. Ще тръгваш ли? Айде, тръгвай. Тръгвай, че няма никакво време. Ау, как си си изхабил буталните пратове. Сигурно много тежи тази пътническа паплач. И макар, че локомотивът мълчеше, Захар Павлович го чуваше. Да, ще тръгвам след малко. Имам още 10 минутки, но знаеш ли бе, скарите са ми много задръстени. Въглищата, които ми давате да ям, са много лоши бе, човек. Абе, просто повдига ми се непрекъснато. Едва изкачвам баирите. И преди, моля ти се, ми закачаха по един пощенски вагон сам. А сега, така с извинение, по два ми закачат. Тежко е. Хората били разделени от войната и си пишели писма. Ами мен какво ме интересува войната и писмата? Ой, ти пък не се измъчвай толкова, бе. Тегли си по-полекичка. Тукър. Не си. Не мога полекичка, бе. Как полекичка? Гледай го ти. Ти знаеш ли, като стигна до височината на насипа, какво виждам? Села, в които хората плачат, очакват писма, ранени близки, в най-лош случай ковчези. Много е тежко сега. Ох! Много ме болят масльонките. Много са ги затегнали. Ще си загрея буталата по време на движение. Я да видя. Кой ги е затегнал така тия масльонки? Ми ти така съвсем ще си загрееш буталата по време на движение. Как може такова нещо? Я чакай, докато няма никой да ги отвие на косъмче. Ти какво пипаш там, бе? Един дежурен механик се обажда. Канил ли те тебе някой? Чеки там сега пипаш. А? Кажи ми бе! Канил ли те тебе някой? Че ти там сега отиде да пипаш. Кажи ми, тебе някой така покани ли те с бъклица да пипаш там? Не, добре, както и да е. Така, слушай сега. Едно нещо искам аз да разбера днес от тебе. Така. Кани ли те тебе някой там? Че ти там сега отиде да пипаш, кажи! Ами не. Никой не ме е канил. Никой не ме е канил.
Ми кът не те е канил, какво пипаш? Хм? Кът не те е канил, никой какво пипаш ти там, бе? Извинявам се, но стори ми се, че масленките са малко затегнати. Стори ми се, че масленките затегнати. Така ли? Ами кът ти се стори нещо и няма да пипаш. Ясно ли те? Кът ти се сторва нещо и ти там не пипаш. Какво си се набутал там да пипаш? Масленки да пипа. Какво става тука, бе? Защо викаш така на човека, бе? Ей! Той пък не ме чува. Аз се забравям, че само ти ме чуваш. Само ти чуваш локомотивите. Да му кажеш обаче, че не е никаква работа в масленки. Буталния ми лост е изхабен по средата и много ме боли по време на движение. Знам, че е така. Моля ти се, ми го припомни. Моля ти се. Още вчера го видях, но... Какво да направя? Той тук е началник, аз съм прост бърсач. Той ще нареди да ме изхвърлят и даже може и да ме убият. Нищо не мога да направя. Спокойно. Спокойно, не плачи. Не плачи. Аз ще се оправя някак. Все така ще я карам. Но наистина много ме боли. Ту-ту-ту!